Здравейте, уважаеми приятели! Хочу да ви кажа, че вие сте най-страхотната публика. Да сте живи и здрави! И благодаря ви за това, че цените всички колеги. Да сте живи и здрави! Искам всички да поздравя! А най-много тук имам едни приятели от Гоце Делчев, испанците, нека са живи и здрави! Да сте живи и здрави! Поздравим от всички! Поздраво също така от Сали Бен за царя на кючетства в България. Всички кючетства излизат от господина с пашката.